Започваме веднага. Днес правим един бърз разбор, нещо като пълна системна диагностика на самата човешка операционна система. Да си представим, че онзи известен филм изобщо не е фантастика. Ами ако е директно съобщение от сървъра? Чрез така нареченото обратно инженерство извличаме от него съвсем практичен наръчник, буквално за прецизна ментална калибрация. Значи, декомпилирането на основния код разкрива нещо абсолютно ключово. Това е ясен призив за незабавно освобождаване на ресурси. Ето я командата Disconnect. Изключително ефективен метод за спиране на всички онези фонови процеси, които безсмислено източват енергия. Всъщност, сюжетът действа като един много сложен филтър. Той безмилостно тества готовността ни за съвсем реални и предстоящи апгрейди. Имаме два ясни пътя, нали? Или поддържаме скучното статукво, или смело скачаме в непознатото като истински бета-тестери. Само че пътят на бета-тестера е супер динамичен. В тази среда софтуерните правила се пишат буквално в движение. И ако отворим финалния диагностичен лог, какво виждаме? Излиза наяве абсолютната истина за целият този мащабен експеримент. Изводът е кристално ясен. Смисълът на съществуването е трудът, а крайната, голямата цел на играта – пълната свободна воля. Реално погледнато, заобикалящата среда е просто един интерфейс. Единствената му функция е да тества способността ни за независими решения. Предизвикателството – да правим тези независими избори, въпреки постоянния, направо заглушаващ шум от всички алгоритми около нас. Оказва се, че ние сме виртуални машини и притежаваме върховната власт сами да решаваме кои скриптове да изпълняваме. Остава само един финален въпрос. На къде точно ще бъде насочен оперативния фокус от тук нататък? Време за избор.